Хора съм в мене си, днес ние тук с BoyBG номер 3 и може да ви е познато името Фиретак, може му обърнати малко Майнкрафтчето, ама все пак говорим с него. И в момента снимаме. Здрасти. Нямам скин, защото съм с друг герой, защото съм баннат с мен, защото ме мислят за хак и много оправдание имам. Така. И почвам така. О, добър съм. Направо скачам, така. О. Що не играеш с него? Помива не слаб. Чакай да изя. Много отзадърка? А ти мислиш по? Не. Как е леле бошке? Папа, не легова, това не е легова. Бой! Къде си ти? Ето го, бия го. Ала помагай. Помагай, че ще го убия сега. Те те то би, не они, защото и той е легове. Ама дай на точно така викаш. Аз имам втори лек. Ай, ще убием, бе. Знаеш какво се занимавам? Готов ли? Убихме го. Бой. Му тече. Взели ли го? Да, 5. А така. Ще се запаля, бе. Ега всяки екип стана. Много сме добри, казах. Ей, я напиши да кажа, че хай на YouTube. Що по принцип не го пишеш? Защото съм мутнат. И що си мътнат? Какво пак си направи? Рекламира. Оу, Лили беги да си оди. Бей! Ох, избегах. Ако ми виж сета, направо че умреш. Това фият Колко бе. е попаднал? Падна ме доста. Колко не? Еми, не му останало никакво дробилица. Аре го бил, искаш. Чакай, само се сталя. Ей! Има един шадъл, че изчакаме да се бият те. Ама то без нищо, то само сброи някакви бухути, бе. Ей, че изчакаме. Леле. Аз съм приятелство. С кой? Аз какво взема, слагам на мен. Бързо, ела трябва. Няма го биеш. Аре бие само да бие. Ние сохме приятели. С кой сте приятели? Сега ще имам кучето, майче. Убил! Само е бах пичката, майче! Сега че е. Само е бах путката, майче. Да Трябва вече му... с нас приятели. Няма вече приятели. Кой до отъпа умира? Кой те убил? Само е бах путката, майче, бе. На ПВП-то ли? Бой него! Бой приби го него! Само е вън путката, мила майче, бе. Какво взе от тебе? Продиджи! Пролечи. Само е бам путката, майна, аз казвам. Еми, Влади, то не трябва да си стим. Само Ама на Влади всички са мути. Ама, що? Защото така мисли той. Това си преба. Ебам са путката, майче. Един не Сега е бам путката, майче. Абе, мъкни, стига това, все пак снимам. Верно е. Я снимам, верно. Топа не знае, че снима. Баси прото си. Май се прави откача. Поне има някакво яко PvP клип. И поне не снимах там как Влади умира. И какво така